Здравейте, приятели! Всички знаем това чувство. Искаш просто да влезеш и да завъртиш слотовете. А вместо това трябва да губиш време с безкрайни анкети. Но бързането не трябва да е за сметка на сигурността. Важно е да се регистрираш само на официални сайтове, за да си сигурен, че ще получиш печалбата си. Затова днес ще ви разкажа подробно за проверени, лицензирани казина в България, където създаването на акаунт е максимално упростено. А за да не попаднете на фишинг сайтове, всички линкове към официалните огледала и бонуси вече съм оставил в описанието и закрепения коментар. Да разберем. Ще започна с Уторо. Ако сте начинаещ и се губите в сложните сайтове, това е идеалният старт за вас. Тук процесът на регистрация е сведен до абсолютен минимум. Въвеждате имейл, измисляте надежна парола и акаунтът е готов. Платформата не изисква да качате документи в първата секунда, така че можете веднага да преминете към игрите. Между другото, библиотеката с игри тук е огромна. Над 5000 слота. Има както класически плодове, така и съвременни игри с покупка на бонус. Сайтът е отлично оптимизиран за мобилни телефони. Нищо не забива дори при слаб интернет. Връзката за бърза регистрация с бонус съм оставил точно под това видео. Преминавайте и пробвайте. Следващият мощен проект е Hit and Spin. Това е модерно казино, което е направено много стилно и удобно. Харесва ми подходът им към интерфейса. Бутонът за регистрация е винаги на видно място, а самата процедура е разделена на 3 интуитивни стъпки. Просто не можете да се объркате там. Но най-важното е изборът на доставчици. Тук са събрани всички топове. Amosnet, бивш EGT, Pragmatic Play, Spinomenal. Също така имат много интересна система за лоялност. Повишавате нивото си, както във видеоигра, и получавате за това реални пари и безплатни завъртания. Не губете време. Официалният линк към сайта вече ви очаква в описанието. Разбира се, в такъв списък не може да липсва Vulcan Vegas. Това е истинска класика, която е позната и уважавана от много играчи в България. Основната атракция тук, за тези, които ценят времето си, е бързото влизане чрез социалните мрежи. Можете да се регистрирате чрез Google или Facebook буквално за една секунда. Това е много удобно. Не е нужно да измисляте и запомняте нови логини. Vulcan е известен със своите турнири с големи наградни фондове и раздела Live Казино, където можете да играете рулетка или блекджек с живи дилъри. Изплащанията тук са едни от най-бързите към електронни портфейли. За да получите максимален бонус за старт, регистрирайте се по линка, която съм закрепил по-долу. Също така задължително препоръчвам да обърнете внимание на Ice Casino. Тук скоростта се съчетава отлично със сигурността. Формата за регистрация е много компактна, без излишни елементи. Често е достатъчно просто да изберете валута и да потвърдите телефонния си номер. И вече сте в системата. SMS-ът пристига незабавно. Самото казино е оформено в приятни светли тонове, очите не се уморяват. Тук има отлична филтрация на игрите. Можете бързо да намерите слотове с висока волатилност или джакпоти. Плюс те имат денонощна поддръжка, която наистина помага, а не просто хвърля шаблон. Актуалната връзка към официалния сайт и бонуса също съм добавил в описанието под видеото. И накрая Верде Казино. Аз лично го тествах и пълната регистрация ми отне по-малко от минута. Няма скрити условия или излишни въпроси. Просто избирате валута, въвеждате данните си и сте в играта. Дизайнът на сайта е много лек, в приятни зелени тонове. Особеността на Верде е щедрия кешбек, който може да достигне 12% седмично за активните играчи. Те постоянно добавят нови игри, така че със сигурност няма да ви е скучно. Това е официално казино с безупречна репутация и честен RTP, възвръщаемост на слотовете. Ако цените времето си, кликнете на линка в описанието и вземете своя приветствен пакет. Ето такава подборка от надежни сайтове, които спестяват вашето време и нерви. Напомням, винаги играйте отговорно, възприемайте хазартните игри само като забавление. Всички линкове към проверени официални сайтове ви очакват в описанието под видеото. Преминавайте, регистрирайте се и вземете подаръците си. Успех и до нови клипове!